Аз съм горд, че съм дал нещо за развитието на 100 годишната история, начало, че съм част от него. Много неща се случиха през тези години, по времето, когато аз съм играл, когато съм бил тренер на Черно море. Радвам се, че все пак се отпразнува този юбилей. Но това е. Господин Марев, вашето усещане за това?